Здравейте на всички, аз съм Елекса. Някои от вас може да ме познават, други не. Тези от вас, които ме познават, знаят, че правя видеа на Sims. И точно такова ще бъде и видеото днес в Studio Queens. Опитах се да пресъздам възможно най-добре студиото. След малко ще видите как успях да го направя. За да можем днес да направим едно арт предизвикателство между IDBG и Николчето и Васето. Първо обаче искам да си видя късметчето за деня. Остани дете за винаги. Ако и вие искате да видите вашето късметче за деня, но нямате сокче под ръка, може да влезете в месенджера на Queens, където всеки ден ви изпращат по една капачка. Излиза вието по този начин и натискаме капачка на деня. Да видим какво ще ми се падне. Трябва да натиснем покажи ми след това. И чакаме. Събери компанията за един матч. Добре, да, допадна ми доста днешното късметче. Чрез системата, направена в Messenger от Queens, може да получавате капачката на деня си, което е много яко. А ако не можете да го откриете, линк ще има в описанието. Аз мисля вече да започваме с предизвикателството. Докато ми зарежда Sims, аз си изпих сокчето. Добре, че имам още едно под ръка. Има две мнения, грешното и моето. Това не е вярно за мен, аз винаги се съгласявам с другите. Така, може да видите първо самото студио. Ето така изглежда самото студио, което направих. Това би трябвало да е логото на Queens, плюс знак за коктейли и разни декорации. Самото студио отвътре се опитах да го направя максимално близко до това, което е всъщност. Това са столчетата с килимчето и масичката, отзад надписа на Queens, снимката на IDBG, която е тук по принцип, разни късметчета по стената, шкафчето, телевизора, прожектори, които тук са като лампи, хладилника и понеже нямах нищо близко до колело, това беше най-близкото и понеже днес предизвикателството ни ще бъде, те четиримата ще трябва да направят рисунки и след това вие ще трябва да оцените коя от тях е най-хубава и коя най-лоша. И загубилият ще трябва да тича до края на епизода на пътечка. На фитнес пътечка. Като за начало може първо да седнат на столчетата да си поговорят. Така, това е Николчето, тя ще седне тук. А Васето ще седне ето тук. Ивайло си е седнал и Християна трябва да седне тук, например. Това е синът на... Добре. Искам да знам кой развали хладилника. Дори не ми дава да го заменя, трябва да го поправят. Добре, нека... как се казваше? Нейтън. Добре, Нейтън, IDBG ще поправи хладилника. Ивайло изпита нуждата да тича по пода, който е мокър, незнайно защо. И нека да започнем с предизвикателството. Готови ли сте? Добре, би трябвало да са готови. Ето и Християна пристига. Преоблякох ги с по-летни дрехи, защото вече е лято. Също и стените се опитах да ги направя максимално близки до това, което по принцип е студиото, като има и една синя стена. Така, ето Ивайло вече е вдъхновен да започна да рисува, така че нека да направи ето тук една картина. Християна ще направи тук. Николчето тук. И Васето тук. Сложих ги да правят в различни размери, защото Sims обича да прави еднакви картини. Васето нещо е засрамен, май не може да рисува и затова не иска да участва в това предизвикателство. Да видим как се справят. Добре, това изглежда като лама с цвете отзад. Това е нещо природно, може би. Това са дървета и Васето прави река и островче. Добре, Ивайло е почти готов с неговата рисунка и е мега сладка. Християна мери пропорциите на снимката. Николчето доста се старае.
Васето нещо недоволства. О, добре, рисунката на Ивайло е готова. И още от сега мога да кажа, че това ще ми е любимата рисунка. Това мишка и котарак, които са се хванали за ръчичка, предполагам. О, добре, тази на Васето също ми харесва. Някакъв изоставен остров с палми насред морето. А Николчето не си е довършила картината, защото си бърбори постоянно и не се съсредоточава. Добре, Християна също е готова с нейната рисунка. На Васето нещо му стана неприятно. Мисля, че всички са готови с картините си. Сега ще ви пусна една анкета в Instagram и след около 10 на минутки ще видим резултатите. Хора, в момента записвам видео и ми трябва вашето мнение. Ще ви покажа сега 4 Sims рисунки и вие трябва да оцените коя е най-хубавата и коя не ви харесва. По-скоро да гласувате за тази, която ви харесва. Ще видим кой е победителя от Art Challenge и кой е загубилия. И ще преценим какво ще направи загубилия за останалите. Мислех си да тича на пътечка, но може и да им сготви някаква храна. Защото мисля, че започват да огладняват. Докато вие гласувате за рисунките, мисля да сложа една печка тук. И да си сготвят нещо за ядене, защото са гладни. Нека Християна да сготви. Така ще им направи зеленчуци някакви. Да бъдат здравословни. Хайде, аз мисля да няма да наказваме този, който най-лошо се е справил, а ще възнаградим този, който се е справил най-добре. Като ще сложа тук отвън едно джакузи и единствено той ще може да влезе в него. Да релаксира. Добре, явно Християна не искаше да готви, затова започна сина им да готви. Започна да реже зелето. Надявам се да не запали кухнята. На Ивайло рисунката изглежда доста детска, обаче много добре направена и много сладка. На Християна рисунката е с доста развито въображение направена, но мисля, че трябваше да се наблегне на детайлите. На Николчето рисунката е природа с много хубави дървета. Но на Васето рисунката на мен ми е любима. Не само защото обичам водата и океаните, но просто много добре я е направил. С малко ще влезна да видя какви са резултатите. Добре, за сега най-много са гласували за четвъртата рисунка, т.е. за тази на Васето, така че може би той ще бъде победителя. Най-малко са гласували за тази на Християна. Всъщност можем да го направим така. Двойката, чието общ резултат е най-голям, ще влезнат в джакузито, да не е само един победителя. Ще ви направя един скриншот да видите в момента какви са резултатите. И мисля, че като цяло Николчето и Васето спечелиха. Явно природните картини повече ви харесват. Така че, понеже сега е нощ и мисля, че е перфектното време да влезат в джакузито. Тя Християна сама си е влезла, добре. Но не е от победителите, така че трябва да излезне. Добре, явно не мога да накарам симовете да се махнат от джакузито и Николчето и Васето да бъдат единствените тук. Така че просто ще се насудат всички на джакузито. Васето нещо не изглежда доволен обаче. Николчето реши да се потопи под глава. Под вода. Сега мисля всичките картини да ги закача на стената. Ивайло си стои сам в студиото и гледа филм за пожарникари. И мисля, че всички са доволни от днешното предизвикателство. Благодаря на всички, които гледаха видеото. Кажете ми дали искате да виждате още Sims видеа в Studio Queens.
и ще се радвам да се видим отново.